Хора, днес ще ви покажа как успях да сглобя доста адекватен геймърски компютър в комбинация от нови и втора ръка части. Като всичко това успях да направя в рамките на 950 лева. В процеса ще видите сглобяването, как модифицирах нещата, за да изглеждат по-добре. И най-интересното е, че ще сравним тази конфигурация с това какво можете да закупите за същата цена, ако купувате всичко чисто ново от магазина. Съответно, ще видите за вас си дали се струва търсенето на изгодни цени, т.е. втора употреба части, и като цяло гледайте до края и ще разберете. Първото нещо, ще ви покажа какво успях да намеря. Първото нещо е нашия процесор, който е именно AMD Ryzen 5 5600. Него го намерих на цена от 150 лева с остатъчна гаранция от една година. Смятам, че това е доста адекватен процесор на платформата AM4. Става за както за продуктивност, така и за гейминг. За охлаждане в нашия случай към него дойде боксовия охладител на AMD. Това не е горещ процесор, смятам, че този охладител би бил абсолютно идеален. Той е идеален, в смисъл да го тествах достатъчно. Единственото, което мога да кажа като леко оплакване за него е, че при Full Load става малко по-шумен, отколкото бих се радвала да бъде, но е абсолютно приемлив. За RAM памет съм избрала 32 ГБ Kingston HyperX Fury, като е на DDR4, 3200 МГц, CL16, което е реално златната среда за такъв тип процесор, такъв тип RAM памет, DDR4. Ние я открих на 100 лева, почти нова, с остатъчна гаранция от 2 години. Това е сравнително добра цена, бих казала. Дънната платка в нашия случай е MSI A520 MA Pro. Това е възможно най-бюджетната дънна платка, която може да вземете. За AM4 реално тя е изключително урязана, само 2 слота за RAM памет, нищо особено, но чисто нова струва 93 лева и като цяло за нашите нужди ни върши идеална работа. Като за storage съм избрала 1 TB Crucial 5 3 Plus Gen 4 SSD, което намерих за 85 лева втора употреба с остатъчна гаранция от една година. Смятам, че това е абсолютно адекватно, като имате предвид ново такова може да вземете за около 130 лева, така че тук спестяваме една стабилна сума пари. Ако SSD нямаше гаранция, щях много да се замисля дали да го взема, но в случая имаше и беше доста добре. Като за кутията съм избрала First Player Trilobite T3. Тя струва 74 лева, чисто нова. Искам да ви кажа, че това е кутия, която е изключително стилна. Идва с 4 вентилатора, които са Daisy Chainable. Според мен сглобяването в нея е доста приятно. Имате допълнително страничен панел, който е стъклен и се хваща с магнит. Много лесно така да го отваряте, за да бъркате вътре в компютъра. Имате магнитни филтри от всички страни. Отпред е с дупки, т.е. нямате стъклен панел, който да рестриктва airflow. Като цяло супер адекватна кутия. Мен много ми харесва да сглобявам в нея. С отдаването имахме леки проблеми, както може би ще видите сега. Скъпи приятели, както може да видите, не винаги, когато купувате части втора употреба, нещата вървят добре. Затова отивате и си купувате ново. Така. Ето го. Аз си знаех, че това трябва да направя в самото начало, ама толкова сме къла. Хвърляла със сигурност с това съхранване, което взех. Това е 650 вата, MSI Mac. Доста са хубави, само хубави нещачета за тях. В тир листа мисля, че това спада Seed Tier, така че абсолютно файн за нашите компоненти. И сега трябва да махнем този буклук, който си играх да слагам, няма да ви обяснявам колко време. С кетчупи, майонеза, кабелите, това беше първия ред флаг, който трябваше да забележа, но както и да е, малко се забавихме. Хубавото е, че в София може да отидеш да си купиш всичко във всеки един момент. Почти ден, нали? Ако е в рамките на деня. Да.
Това, което се случи, беше, че поръчах захранване, което беше втора употреба, само за 40 лева, но тъй като то пристигна неработещо, трябваше да отида и да закупя ново. И ми на последно място, може би не трябваше да започнем с него. Видеокартата, която успях да събера в този бюджет е RTX 3060, 12 гигабайта на гигабайт изпълнението. И тя струваше скромните 300 лева. Искам да ви кажа, че тази видеокарта е чудесна за 1080p Gaming, както ще видите по-нататък в самото видео. Смятам, че се справя идеално. За мое голямо щастие, човекът, който продаваше видеокартата, имаше и Cable Extension. Аз смятам, че Cable Extension са едно от най-важните неща за това как изглежда вашия компютър в завършен вариант. Сигурно не допринасят за перформансът, но със сигурност изглеждат супер. Така че в бюджетът включихме и 30 лева за тези Cable Extension. Те са, мисля, че нови, със сигурност. Дойдоха в упаковката, която си име за нови. И това, което направих аз, беше, тъй като видеокартата е извън гаранционен период, да я разглобя и боядисвам. Това беше първият път, в който боядисвам видеокарта. За тази цел използвах боя за 6 лева и шкурка за 1,90. Исках да включа абсолютно всичко, което ми е струвало да направя целият този билд в цената. Цялото нещо в крайна сметка излезе 940 лева и по-нататък във видеото ще видите реално как се представя този компютър в игри. Смятам, че е много добре.
Сега, нека да видим какво можем да получим, ако решим да купим всичко чисто ново за същите пари, които сме направили в тази конфигурация втора употреба. Това е моят вариант за конфигурация с изцяло чисто нови части, която аз направих. Разбира се, всичко това подлежи на вашето въображение, но аз успях да скълъпя тези неща. Същия тип дънна платка, процесор обаче от по-старо поколение, именно Ryzen 5 3600, който в случая, за да е на тази цена, е 98 лева. Към него трябваше да добавим и външно охлаждане, като честно казвам, ако може да намерите някакъв боксов хладител, това е доста по-добрия вариант, но в случая аз използвах този сайт, за да конфигурирам конфигурацията и там не се предлагаше боксов хладител отделно. Затова сме избрали ето този, той е съвсем basic, но ще свърши идеална работа. Едно, за жалост, тук 512 ГБ SSD, тук 16 ГБ RAM памет, доста по-грозновата, ако питате мен, кутия. Захранване от същият вид, може да се вземе и същото, разбира се, но просто това, което съм избрала тук е 550 вата и видеокарта чисто нова ASRock Radeon RX 6600. Това е, което може да се направи за 940 лева. Разбира се, тук има много на къде да се апгрейдва, но исках да се включат точно в същия бюджет. Нямате нито кейбъл екстеншъни, нито каквото и да е било. Доста по-нисък перформанс ще даде тази конфигурация, ако я купите чисто нова. Малко бенчмаркове, които аз направих. За жалост не съм заснемала видеа на игрите, които съм играла, но ви направих ето тези таблички, в които може да си направите така да ви стане по-ясно горе-долу колко FPS излизат в различните игри. Бенчмаркнала съм Fortnite, Cyberpunk, Forza Horizon, Red Dead Redemption 2 и общо взето смятам, че този компютър е нещо наистина впечатляващо, особено за цената, която струва. И не смятам, че този тип оферти, които аз съм открила, са трудни за намиране. Стига да попаднете на адекватни продавачи и хора. Мисля, че всеки един човек с малко повече познания би могъл да се справи с асемблирането на подобна конфигурация. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да му оставите един лайк и до нови срещи!